Манастирът тесен за моята душа е. Кога човек дойде тук да се покае, трябва да забрави греховния мир, да бяга съблазни и да търси мир. Моята съвест инак днеска ми говори. Това расо черно, що нося отгоре, не ме помирява с тия небеса. И когато в храма дигна си гласа, химн да пея Богу, да получа раят, мисля, че той слуша тия, що ридаят в тоя дол плачевни, живот нестърпим. И моята молитва се губи кът дим. И Господ сърдит си затуля ухото на светата песен и херовикото. Мисля, че вратата на небесния рай, накъде изглеждат, никой ги не знае. Че не та скилия извожда нататък, че из света шумен пътят е по-кратък, че сълзите чисти, че вдовишки и плач, че потът почтенни на прости урач, че благата дума, че правото дело, че светата правда изказана смело, че ръката братска, без гордост, без вик, подадена скришно на някой клетник, са много по-мили на Господа вишни от всичките химни и тропари лишни. Мисля, че човекът тук на тоя свят има един ближен, има един брат, от кои се с клетва монахът отказа, че цел по-висока Бог ни тук показа, че не с това расо и не с таз брада мога да отмахна някоя беда от оня, що страда. Мисля, че канонът мъчно ще направи да замлъкне стонът, че ближний ми има нужда не в молитва, а в съвет и помощ, когато залитва. Мисля аз и още, че овчарят същ с овцете живее, на пек и на дъжд. И че моите братя търпят и го страшно, а аз нямам нищо. И че туй е гряшно, и че ще е харно да оставя веч таз ограда тиха от света далеч и да кажа тайно две-три думи нови на онез, що влачат тежките окови. Рече и излезе. 9 години той скита се бездомен, без сън, без покой, под вънкашност чужда и под име ново, и със сърце порасло, и за кръст готово, и носи съзнание, крепост, светлина на робите слепи в робската страна. Думите му бяха и прости, и кратки, пълни с упование и надежди сладки. Говореше често за бунт, за борба, кът за една ближна, обща веселба, часът на която беше неизвестен. Изпитваше кой е сърцат, сиреч честен участник да стане в подвига свят. Всеки един слушател беше му и брат. В бъдещето тъмно той гледаше ясно. Той любеше своето отечество красно. Той беше скиталец и кът дете прост, и като отшелник живееше в пост. Горите, полята познати му бяха, всичките пътеки кракът му видяха. Пустинята знаеше неговия глас, хижата го знаеше, и на всеки час вратата и за него отворена беше. Той се не боеше, под небето спеше, ходеше замислен, сам си, без другар. Тая заран млад е, до вечера стар. Одеве търговец, сега просяк дрипав. Кога беше нужно, хром и сляп и клипав. Днес в селото глухо, утре в някой град, говореше тайно за ближний преврат. За бунт, за свобода, за смъртта, за гробът, и че време вече да възстане робът. Че щастлив е оня, който дигне пръв народното знаме и пролее кръв. И че трябва твърдост, кураж, постоянство, че страхът е подлост, гордостта, пиянство. Че равни сме всички в големия час. Той внасяше бодрост в народната свяст. И всякоя възраст, класа, пол, занятие,
взимаше участие в това предприятие. Богатият с парите, сиромахът с труда, момите с иглата, ученият с ума. А той, беден, гол, бос, лишен от имот, за да е полезен, дал си бе живота. Той беше безстрашлив. Той беше готов 100 пъти да умре на кръста Христов, да гори като Хуса или като Симона, за правдата свята да мре под Триона. Смъртта бе за него и приятел, и брат. Зашил беше тайно в ръкава си яд. На кръста му вярно оръжие висеше, за да бъде страшен, кога нужда беше. Той не знаеше отдих, ни мир, нито сън. Обърнал се беше на дух, на огън. Думата си цяла лееше в едно слово. Понякога чело си мръщеше сурово и там се четеше и укор, и гняв, и душа опорна, и железен нрав. Той беше невидим, фантом или сянка. Озове се в черква, мерне се в седянка. Покаже се, скрие се, без знак и без след. Навсякъде гонен, навсякъде приет. Веднъж в едно събрание многобройно той влезе внезапно, поздрави спокойно и лепна плесница на един подлец и излезе тихо из малкия градец. Името му беше знак за тревога. Властта беше вредом, невидима, строга. Обсаждаше 20 града изведнъж, да улови тоя демон вездесъщ. От лицето му мрачно всички се бояха. Селяните прости, светец го зовяха. И събрани, сдушени в тайни места, слушаха с трепет, с зяпнали уста, неговото слово, сладко и опасно. И на тях в душата ставаше по-ясно. И семето чудно падаше в сърцата и бързо растеше за жътва богата. Той биде предаден. И от един поп. Той е мръсен червяк. Той е низък роб. То с позор за Бога. Той петно на храма. Дякона погуби чрез черна измама. То с човек безстиден, с ниско чело, пратен на земята не се знае защо. То с издайник грозен и Божий служител, който тая титла без срам бе похитил. На когото устата, пълни с яд и злост, изрекоха подло: „Хванете тогос!“ На когото реката не богословия, а предателство свърши и гръмне струшия. И чието име не ще спомена, от страх моята песен да не оскверня. И когото родила една майка луда, който равен Фада има само Юда. Хвърли в плач и жалост цял народ тогас. И тос човек още живее между нас. Окован и кървав, в тъмница ръгнат, апостолът беше на мъки подвъргнат. Ужасни. Напразно те нямаха власт над таз душа яка. Ни вопъл, ни глас, ни молба, ни клетва, ни болно стенание не издаде в мрака той гордо страдание. Смъртта беше близко, но страхът далеч. И той не прошепна предателска реч. И на всички въпроси, грозно изпитание, един отговор даде и едно мълчание. И казваше: „Аз съм Левски, ей мена!“ И никое име той не спомена. Но тиранът люти, за да убие духа, една заран Левски осъди на смърт. Царете, тълпата, мръсните тирани, за да могат да задушат гордото съзнание, гласа, който вика:
Мисълта, що грей, истината вечна, що вечно живей. Измислиха всеки по една секира, да уморят всичко, дето не умира. За Прометея стръмната скала, отровата за Сократа с клеветата зла, Синджир за Колумба, кладата за Хуса, кръста на Голгота за кроткия Исуса. И по този начин най-грозният конец в бъдещето става най-светъл венец. Той биде обесен. О, бесило славно, по срам и по блясък ти си с кръста равно. Под теб ние видяхме, уви, да висят много скъпи жертви и да се тресят. И вятърът южен с тях да си играе, и тиранът весел с тях да се ругае. О, бесило славно! Теб те освети смъртта на героите, свещено си ти. Ти белег си страшен и знак за свобода, за която под тебе гинеше народът. И лъвът, и храбрият, и смъртта до днес под тебе, бесило, правеше ни чест. Защото подлецът, шпионинът, мръсникът в уния дни мрачни, що робство се викат, умираха мирми на своето легло, с продадена съвест, с позор на чело. А смъртта на тебе, о бесилко свята, бе не срам, а слава нова на земята. И връх, откъдето виждаше духът към безсмъртието, по-прекия път,